Биотоп е изложба на Слав Недев в галерия книжарница София Прес, която третира по пластичен начин един от основните проблеми на съвремието ни – проблема за боклука, който освен прагматични, вече има и културни измерения. Ето какви. Казвам се Светослав Недев, роден съм в София на 42 години, с 2 жени и 2 деца. И може би по тази причина, че съм роден тук и съм прекарал целия си живот в града, голяма част от работата ми е посветена на градската среда и градското общество. Изложбата Биотоп е може би 10-та самостоятелна изложба, която правя. За нея мога да кажа, че тя възникна като в процеса на разработването на една идея за една реална инсталация. Тази инсталация би трябвало да представлява един град от контейнери, който да бъде изграден, да речем, дори в София. Аз съм си го представил като идеално място за него, мястото на паркинга срещу двореца на площад Батенберг. Там двата архитектурни стила, ако мога да кажа така, биха контрастирали много добре. Когато човек има такава идея, е добре да направи някаква визуализация, за да може да обяснява на хората по-добре. Така започнах да правя сцените за тази инсталация с 3D софтуер в компютър. Всичко е изцяло компютърно генерирано. И в процеса на работата се оказа обаче, че тези картини се получават доста интересни и дори бих казал красиви като естетика. Абсолютно всички сцени са еднообразни, бих казал минималистични. Контейнерите са еднакви, всичко е еднакво. Единственото, което внася разнообразие, е метеорологичното време и часовото време на денонощието, което съответно има различна осветеност и различни нюанси. Правенето на тези сцени отне доста време наистина, месеци, дори сега на финала преди изложбата, тези 16 картини са общо взето един месец и нещо са били преподготвени отново, за да се изпива всеки детайл, всички светлини, сенки и така нататък. Контейнера е използван като един символ на безогледното потребление. Казвам това, защото вече няколко пъти разговарям с хора за изложбата. Не става дума за спиране на потреблението изобщо. Аз не съм против потреблението или против техниката или индустрията като цяло. Още повече човек трябва да е много наивен, за да си мисли, че това може да бъде спрямо просто е така. Става дума за безогледното потребление, което всеки човек или едно общество би могло постепенно да ограничава, за да не се стигне до там живота ни наистина да се превърне в живот в град от контейнери. This is a yes or no.